Здравейте, уважаеми зрители на БНТ. Ето ни в предаването, в което въпросите задавате вие. А ние, чрез преки линии от телевизионните центрове или на живо от студиото ни в София, осигуряваме експерти и различни мнения на специалисти. Стремим се всеобхватно да погледнем на всеки огнетишащ проблем, който искате да разнищим. Освен чрез Facebook страницата ни Питай БНТ или по мейл, с нас може да се свържете и директно по телефона. По време на предаването може да се обаждате на 02-814-21-11. Питайте, защото знаете, че няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали. Ето кои са темите тази вечер. В Питай БНТ очаквайте до какво могат да доведат алтернативните и недоказани методи за лечение на COVID. Как да се предпазим от измами? В рубриката Накратко казано, онлайн обучението задълбочава ли проблема с стоенето пред екраните? Как децата да предпазват очите си? Свлачищата у нас – резултат от природни процеси или човешки грешки? Разговор с професор Чавдар Колев. Парламентарни избори 2021. Какви ще бъдат новите предавания и диспути в програмата на БНТ? Отговарят Добрина Чешмеджиева и Даниел Чипев. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Колкото повече се увеличават заболелите, заедно с информацията за пристигащи нови щамове, толкова по-често специалистите се сблъскват с случаи, свързани с недоказани методи за лечение на COVID, някои от които стигат до абсурди. Получихме сигнал за жена с COVID, на която предложили терапия с биорезонансен апарат, който щял да разчете нейното ДНК от разстояние и така да я излекува. Други пък предоставят лечение чрез хипноза. В същото време хората все по-често сами си приписват лекарства и са склонни да ги търсят дори извън аптечната мрежа. До какво могат да доведат алтернативните и недоказани методи за лечение на COVID? Питам моите гости днес. Посредством телемост от Пловдив включваме адвокат Мария Шаркова, която има богат опит в медицинското право, а в студиото при нас е доктор Иван Стайков от Пирогов. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Адвокат Шаркова, благодаря ви, че се включвате от Пловдив. Искам да ви попитам, чу ви през седмицата да твърдите, че е особено важно хората да знаят как да проверяват специалисти и апаратурата, която им се предлага, за да се доверят на съответното лечение. Как човек, който е с температура и му е лошо, да тръгне да проявява, да проверява апаратура и специалиста? Съвсем резонен е вашия въпрос с увеличаването на случаите, а и знаете, все още няма категорично лечение за COVID-19, изработено такова лечение, което да ни гарантира оздравяване. И в тази ситуация, особено когато човек се влоши или близките му не се чувстват добре, търси всякакви възможности да му помогне. В тази ситуация обаче пациентите могат да попаднат в опасни, сериозни капани, така че аз препоръчвам, когато им се предлага лечение, което звучи като панацея и обещава резултатите, винаги да имат, както се казва, едно на ум. Добре е да се интересуват кои са лекарите, които предлагат това лечение, ако въобще тези, които го предлагат, са лекари и са медицински специалисти, както и каква е специалността на лекарите и по какъв начин ще се извърши тази процедура. Защото аз в моята практика включително се сблъсквах с случаи, при които лекар без необходимата квалификация, с апаратура, която не е сертифицирана по реда, който е предвиден в рамките на Европейския съюз, срещу 3000 лева да извършва процедури, в последствие се оказа, че те не са утвърдени и ги няма в нито един протокол за лечение на COVID-19. Ако тези процедури не навредят, не помогнат, опасното е, че могат да навредят, могат да забавят адекватното лечение на пациента и вече тогава идват хората при нас, адвокатите, за да се оплакват, но за съжаление понякога е твърде късно. Твърде късно, за съжаление. Доктор Стайков, вие сте на първа линия и при вас, триажна зала, сигурно идват хора от всякакъв вид и във всякакво състояние. Идвали ли са такива, които са пробвали първо чрез хипноза да се лекуват и след това са стигнали до вас? Конкретно в моята практика такива пациенти не съм имал и слава Богу.
Пациентите, които дойдоха в Пирогов, бяха в доста тежко състояние и имаха нужда от адекватна и бърза медицинска помощ. Всички бяха прегледани от лекар в триажна зала и той трябваше да прецени какво е тяхното състояние, тяхната сатурация, да се направят съответния набор от изследвания, които включват образни изследвания, рентген или скенер на съответния пациент, пълна кръв с всички възможни и необходими изследвания, за да се прецени неговото състояние, необходимо ли е кислородолечение и то веднага да бъде започнато. Това беше нашата роля в триажна зала в Пирогов. Разпределяхме пациенти. Това е ясно. Да. Имаше ли такива, които ви смутиха с това, че са посещавали първо, да речем, психолог или са били на хипноза? Такива конкретно за моята практика аз не съм срещал и отново казвам слава Богу, защото съм крайно против такъв тип лечение, защото това не отговаря на нито едно от нашите изисквания и с нищо не може да помогне. Да помогне. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Добър вечер. Ало? Слушам ви с интерес. Здравейте, обаждам се от София. Доктор Стайков, има ли смисъл, ако пия антибиотик, да пия допълнително хомеопатични и хранителни добавки? Аз знам, че антибиотик обезмисля всичко. Благодаря ви. Така. Значи, тук трябва да се кажат няколко неща. Първо, това е вирусна инфекция и антибиотика не помага в самото начало. Той се изписва, за да се попречи на развитието на една вторична бактериална инфекция в белия дроб. Това реално е много важно лечение, етап от лечението на всеки един ковиден пациент. Има смисъл от хранителните добавки, да, тъй като в такова състояние на протичащи една след друга ката и анаболитни реакции в организма, ние имаме нужда от допълнителна външна помощ. Витамините са вещества, които не можем да си синтезираме, внасяме си ги само отвън. Той попита и именно за хомеопатичните. Тогава, така, за хомеопатичните конкретно не, защото никой не ходи на спешен хомеопат, когато има нужда, така че те могат да бъдат добавка, но не са основния начин на лечение. Добре, с зрителските въпроси ви започвам. Те са най-важните в нашето предаване. Христо Николов, след една година, вече в разгара на пандемията, докторе, хората продължават ли да си самопредписват лечение все още? Точно така. Лекуват се по всевъзможни начини, какво са чули от техни близки, от съседите в блока, по информация достигнала по тях по всякакъв начин. Така че има такива, да. Едно мнение виждам, че пристига току-що от Боряна Костова. Ситуация, в която си болен, а по аптеките няма лекарството, предписано ти от личния лекар по телефона и е нощ, естествено, че ще търси алтернативи. Да търсят ли алтернативи, адвокат Шаркова, хората? Аз най-напред бих искала да призова хората да избягват самолечението. То може да бъде изключително опасно и да избягват да си самопредписват лекарствени продукти, за чието действие са разбрали от телевизията, от медиите, защото много често всъщност тази информация е фалшива. За съжаление, срещам и случаи, при които се рекламират лекарствени продукти, които принципно трябва да бъдат изписани с рецепта, а това е забранено да се прави по закон. И тези лекарствени продукти се рекламират с съответната лечебна цел. Това не бива да се прави. Контролните органи тук трябва да влязат в своята активна роля и да санкционират подобни практики, защото те са изключително опасни. Добре. Рекламират се лекарствени продукти, които не са предназначени за лечение на COVID-19. Това са така наречените off-label продукти, т.е. те са одобрени за лечение на други заболявания. Но те се рекламират като такива, които могат да лекуват COVID. Няма панацея. След което хората си ги самоназначават, което е изключително опасно. Вижте какво ви пита Пламен Димитров. Защо на всички ни предписват едни и същ списък от лекарства и витамини в първите дни от заболяването, като всеки го кара различно? Вече знаем наизуст витамин А, витамин Д, витамин В1, антистеноградин и така нататък. Си го разменяме като рецепта за кекс във входа. Докторе? Така. Предвид факта, че е вирусна инфекция, тя следва един път инфектиране на организма, разрушаване на тъканите на белия дроб и вторична бактериална инфекция. Всеки един организъм би имал нужда от една и съща
един и същи вид лечение, тъй като тук става въпрос за лечение не на първопричината, а на всички последствия и симптоми, които имат съответните пациенти. За това именно са такива нашите лекарства. Задължително трябва да присъства и в цял свят присъства лекарство, което да води до отхрачване и изчистване на тези секрети. Те не трябва да се задържат в белия дроб. Антибиотик, който да пази от вторичната инфекция и витамините, които да ни помогнат по-бързо да се преборим. Добре, тази сутрин получихме видео въпрос. Той дойде от Плевен, от Андрей Андреев. Го задава, нека да видим. Какво стана с лекарствата за малария, краста и дори артрит, за които в началото на пандемията се твърдеше, че дават много добри резултати срещу вируса? В крайна сметка, на кого да се доверим, че едно лекарство наистина работи? Слушам ви, докторе. По цял свят тази пандемия пламна изключително бързо. Хора загиваха, помните в Италия какво се случи. Тяхната здравна система, която е на страхотно ниво, претърпя невероятни и невъобразими до момента щети. Съответно, лекарите бяха длъжни да намерят начин, някакво лекарство, използвано за други болести до момента, експериментално дори, спазвайки всички правила и следейки стриктно състоянието на пациента, да дадат лекарство, за да опитат, ще има ли той ефект, какъв ще бъде той, търсейки наистина панацеята. Да. Марио Колев. Мой приятел вече година ходи с маска. Втора маска, отгоре шлем и задължително ръкавици. И в момента е в болница, болен от COVID. Какво е това чудо? Нали уж ни пазеха маските? Така, по въпроса с маските. Аз лично нося маска постоянно. В градския транспорт, преглеждайки пациент, правейки операция. Ето днес бях на две операции в Пирогов с ковидни пациенти, които имаха нужда да бъдат трахеостомирани. Така че маската е нещо задължително и аз съм твърдо за тя да се използва. Това, че не може на 100% да те предпази от навлизането на вируса в организма, не означава, че не трябва да се ползва. Истината е в използването на множество мерки, една след друга. Да. Така потенцираме техния ефект. Един въпрос към адвокат Шаркова от Боряна Лазарова. Аз никога не искам сертификат на лекаря си за апаратурата, с която ме лекува. По закон не трябва ли да са изкарани на видимо място в болницата тези сертификати? Доста резонен въпрос. Аз тук бих добавила и допълнителна информация. Ако се съмнявате в квалификацията на лекар, вие можете да направите справка в публичния регистър на Българския лекарски съюз. Т.е. ако се съмнявате, че някой се представя за такъв какъвто не е, и винаги можете да задавате въпроси, да искате информация за апаратурата, която се използва. Сега тук нека да обясня нещо. По презумпция, апаратурата, която се намира в лечебно заведение, отговаря на съответните изисквания, защото това е подлежи на непрекъснат контрол от различни контролни органи. Това, за което аз искам да предупредя, е използването на апаратура извън лечебни заведения или когато различни лица пренасят тази апаратура като амбулантни търговци, защото и това ми се е случвало. В тези ситуации трябва да имате едно на ум. Също така съм срещала и в интернет свободна продажба на различни апарати, които обещават чудеца, включително, че лекуват COVID. Ето днес спонсорирана излезе една такава реклама. Явно ме таргетираха и мен. Това е изключително опасно. Първо, защото може да напълно безмислено и да си дадете парите на вятъра, но пък има и риск да ви навреди. Защото не е преминала необходимите контролни процедури. Така че в този случай приканвам хората да бъдат особено внимателни. Особено бдителни. Няма панацея за нито едно заболяване, камо ли за COVID. Хората, щом чуят, че някой е болен, предлагат какви ли не билки, чайове, имуностимуланти и всякакви алтернативни методи на лечение. Вижте, например, в Благоевград с каква нетрадиционна медицина си служат, за да си облегчат симптомите хората от града. Познавате ли методи алтернативни за лечение на COVID-19, които да са ефективни? Чували ли сте? Не съм чувала, но това е фармацевт, може не да попитате. Да, чудесно. Подсилването на имунитета винаги е добра идея. Може да използвате тези бабени деветини, черен бъз, джинджифила, винаги добре, цинка повлиява много имунитета, така че може да се набавя като хранителна добавка. Никой нищо не знае. Професорите не знаят. Световна света не знаят, ние да знаем.
Много течности трябва да се пият, много чайове. Също така супа много трябва да се яде, доколкото съм запозната. Имах приятелка, която беше болна, витамини много пиеше, но не трябва да се пие сок от портокал, фрешове. А супа каква? Пилешка, всякаква супа. Просто супичка. Ползвам сода и лимонче в топла вода сутрин. Е, това е единственото, което така, друго не знам. Лечението за COVID-19, всека вечер си прави салатка, 200 грама ракийка и ти минава всичко. Салатка и ракийка. Имам зрител на телефона. Добър вечер. Чувате ли? Говорете. Вероятно се разпадна връзката, аз обаче съм готова с още въпроси от Жоржина Стокова. Защо не се говори за нежелани реакции и ефекти от ваксините? Кой ги регистрира и къде се докладва или пък се прикрива? В семейството има случай на енцефалит, проявен на 10-я ден от една от ваксините. В момента се лекува в интензивна неврология на една от болниците. Ние сме в фаза на изпитание на ваксините. Кой къде докладва какво се случва? Доктор Стайков, дали може да отговорите? Да. Всяко едно лекарство, което е регистрирано за употреба в Република България, е регистрирано в Изпълнителната агенция по лекарствата. Съответно, ако един лекар се усъмни, че има страничен ефект към него, включително и ваксините, той е длъжен да уведоми тази агенция. Има си структура, която отговаря изцяло за това. Добре. Имаме още един видео въпрос. Този път дойде от Мария Тодорова от Русе. Нека да го видим сега. Бих желала да попитам за едно средство, което ми казаха, че 100% помага против COVID, а именно 40 мл шарлан, които се смесват с 15 мл спирт 95% и това се бърка активно в рамките на 2 минути. Приема се по 3 пъти на ден, по една супена лъжичка 30 минутки преди хранене в рамките на 20 на дни. Наистина ли това средство помага срещу COVID? Доктор Стайков? Така, значи наскоро дочух това нещо от пациент. Шарлана представлява екстракт от семки, слънчогледови семки. Съответно, това е несериозно. Той има вътре витамин Е, голямо количество, така че е полезен за кожата, но конкретно за COVID, за съжаление, не. Боряна Лазарова вече задава въпроса на Боряна Лазарова. Десислава Станева. Когато човек е изморен от лекарско безхаберие, минава на алтернативни методи и този въпрос ви зададох. Максимилиан Тотев. Как да съм сигурен, че лекарят ми е лекар? Що за въпрос, господин Тотев? Отивате в болница? Мога ли да отговоря и аз даже, нали, адвокат Шаркова? Добре. Точно така. Не си представям хипотеза, при която някой в лечебно заведение ще се представи за лекаря, няма да бъде. Отново казах, че освен това има и публични регистри на Българския лекарски съюз. Ако някой съвсем се съмнява, може да направи справка по всяко време. Добре. Людмила Морфова. Незаконно е да се пазаруват лекарства извън аптечната мрежа. Но кой е подсъдим? Аз или този, който ми ги продава? Към вас. Сега тук да обясним, да, че има лекарствени продукти, които, в смисъл, лекарствените продукти задължително се продават в аптеки. И всъщност, в случай, че някой извършва някакъв друг вид продажба, това незаконно, отговорността се носи от съответното лице, което извършва тази забранена дейност, т.е. не извършва по предвидения ред. Съвсем скоро имах, между другото, подобно запитване от пациента, чиято съпруга лежеше с COVID-19 и той ме питаше откъде може да отиде да закупи лекарството Ремдесивир, защото бил чул, че се продава на някакво място на женския пазар. Аз го предупредих това да не го прави в никакъв случай, защото има определен ред в Закона за лекарствата. В хуманната лекарствените продукти, хуманната медицина, изключително стриктен е този ред и той е създаден с една единствена цел да опази живота и здравето на гражданите. Хората, вижте какво и да казва гарантира тук Добрин Тодоров. Сигурност. Покажете, колеги, какво казва. Аз знам за една аптекарка, която все няма антибиотик за COVID, ама за нейните си пази едни 5-6 бройки. Хората
сигурно се принуждава да търсят връзки, за да си купуват някои от лекарствата, които лекарите изписват. Впрочем, вие знаете ли за това, докторе? Значи, за такова нещо фармацевтите са способни да направят, но мен ме съмнява лично, тъй като имаше огромна нужда от антибиотици и те бяха давани по лекарско предписание. Такъв е реда. Въпросът е, има ли ги навсякъде в аптеките? Имаше момент, в който част от лекарствените продукти бяха изчерпани. Това беше доста тежък момент, но се преодоля. Чудесно. Биляна от Варна. Кои са най-абсурдните лечения, за които сте чували? Интересно ми е какъв ще е отговор. Най-абсурдните? Ами, не мога да кажа, те толкова много. Аз на ден преглеждахме по около 300-400 пациенти, които заставаха на входа на Пирогов. Трябваше да бъдат сортирани, оценяваше се тяхното състояние, така че толкова много анамнези съм слушал до момента. Да. Може би адвокат Шаркова знае, защото сигурно към вас се обръщат хора, които са потърпевши по един или друг начин. Да, и аз бих искала да използвам вашия въпрос, освен да спомена, че, например, съм чувала за абсурдни ситуации, при които човек отива при някой уж, който практикува алтернативна медицина и той му налива от един казан на някаква течност, която е сварил и казва, че това трябва да се пие примерно по 5 супени лъжици на ден. Бих искала да призова хората да внимават много, когато посещават такива специалисти. Алтернативната медицина в България не е забранена, но се подчинява на определен режим. Има необходимост това лице да бъде регистрирано в съответната регионална здравна инспекция. Може да се провери дали има такава регистрация и задължително трябва да изисква, когато му се предоставя някакъв вид лечение, това да става писмено, за да може, ако има след това някакви проблеми, да се докаже, че действително се осъществило такова лечение. Много хора идват при мен, за съжаление, които са пострадали, и когато ги попитам, а какво доказателство имате, че сте посетили този специалист в кавички, а те вдигат рамене и казват, ми всъщност нищо нямаме, никакво доказателство. Ето Малин Иванов от Стара Загора задава следния въпрос. Добре, а ако аз отида при COVID шарлатанин и след това се обърна към адвокат, колко време на мен ще ми се влачи делото и на този човек ще му затворят ли вратите на така наречения кабинет, за да не лъже през това време и други хора? От една страна трябва да, в тази ситуация да се подаде сигнал до регионалната здравна инспекция, която има възможност да наложи санкции, включително и да дерегистрира това лице, ако въобще е било регистрирано. Могат да се сезират и различни други органи в зависимост от характера на тази дейност. Имало е случаи, при които и прокуратурата е била активна, когато се касае за някаква форма на измама. Възможно е също така да се сезира и Комисията за защита на потребителя, ако да речем по различни сайтове се предлагат различни услуги или стоки с претенция да лекуват COVID-19 или друго заболяване. Да, за съжаление, ако се заведе дело за обезщетение за претърпяни вреди, да, аз не бих могла да кажа, че то ще приключи в рамките на няколко месеца. Наистина, някои дела продължават дълго. Да, за съжаление. За съжаление, такова е в момента положението. Не можем да кажем, всъщност можем да кажем с категоричност, панацея няма, няма едно лекарство, което да ви кажем, пийте го и ще ви мине бързо. Но със сигурност и тези алтернативни методи не помагат. Нали така? Точно така. Така можем да завършим този разговор. Аз много ви благодаря, че бяхте наши гости. Считам, че бяхте изключително полезни на нашите зрители. Продължаваме с нещо не по-малко интересно. Следва рубриката ни накратко казано. Нашият зрител Асен Влайков ни попита. Учениците стоят постоянно пред компютрите и за учене, и за игри. Това натоварва очите им твърде много. Според мен, как да ги предпазим от разваляне на очите? Отговаря офталмологът доктор Таня Колева. Вижте. Сега на този въпрос ще ви отговоря и като лекар, и като родител, защото аз също имам дете, което е със същия проблем. Да, притеснително е. Аз също се притеснявам, че децата са непрекъснато пред компютъра. Първо в процеса на обучение, след това голяма част от тях намират своята почивка отново под формата на електронни игри. Притеснително е не заради самия факт, че компютъра по някакъв начин излъчва нещо и уврежда окото, а това, което е притеснително, че фиксирайки непрекъснато наблизо,
окото развива много по-голям е риска окото да стане късогледо, а в периода, в който децата израстват, израства окото, тогава процента на късогледството също значително се увеличава. Така че това, което е притеснителното, е, че непрекъснатото гледане на близка дистанция значително увеличава риска за развитие на късогледство в детска и тинейджерска възраст. Моя съвет е следния. Първо, ако имате някакво съмнение, прегледайте децата си. Много е важно децата да се преглеждат поне на година, година и половина, две, да посещават очен лекар. Ако там вече се установи някакъв проблем, лекарът знае какво да направи, но това, което вие вкъщи можете да направите, няма как тотално да забраним на децата да работят на компютър. Намираме се в такова време, в което компютър е непрекъснато до тях. Това, което можем да направим, е да стимулираме и насърчаваме нашите деца да имат други занимания извън компютъра. Не случайно съществува едно правило, което беше казано на последния конгрес на Асоциацията по ретинални заболявания. На всеки 20 минути работа на близко, фиксиране на близко, 20 секунди окото почива като гледа надалече. Хубаво е разстоянието, на което, което гледа детето да е повече от 30 см. И на всеки ден да има 2 часа спорт. Това е така нареченото правило 20-22. 20 минути гледане в монитора, 20 секунди почивка надалече като гледа и 2 часа спортуване навънка. Свлачищата у нас – резултат от природни процеси или човешки грешки. Разговор с професор Чавдар Колев. Парламентарни избори 2021. Какви ще бъдат новите предавания и диспути в програмата на БНТ? Отговарят Добрина Чешмеджиева и Даниел Чипев. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-21-11. Ето ни е отново в студиото на Питай БНТ. Продължаваме с не по-малко важна тема. Нови и нови сметища изникват край реки и езовири у нас, а с настъпването на пролета и топенето на снеговете се увеличава опасността и от нови свлачища. Може ли да се предотврати тази опасност или да е реч за природни бедствия, които човек няма как да предвиди? Питам професор Чавдар Колев, експерт по геозащита. Добър вечер, професор Колев. Радвам се да ви видя тук. Обикновено чакаме някое свлачище да се срути и тогава то става приоритетно. Затова тази вечер искам да ви попитам, може ли човек да действа превантивно, така, щото да може да спре едно природно бедствие? Разбира се, още повече за свлачищата. За земетресенията не можем да ги спрем, но за свлачищата механизмът е добре изучен, добре известен. И единствено разумните ходове в цялостния така наречен инвестиционен процес би следвало да гарантират просто да няма да не се пораждат свлачища от нашата дейност. Възможно да не се пораждат свлачища. Разбира се. А колко процента от свлачищата у нас зависят от човека и колко процента зависят от природните процеси в нашата държава? Надали някой е водил точна статистика, но ако почнем отзад напред логически, излиза следното. Тия свлачища, за които сме чували сега напоследък и говорим, и се намират, да речем, край ЖП линии, пътища, може би някъде и язовири или канали. Следователно, там е имало на времето милиони години някакъв релеф, природно естествено равновесие. След това то е нарушено. И накрая се появява строителство. Следователно, нашата дейност, ние сме нарушили природното равновесие, сме направили, построили сме нещо, явно на места не така, както би следвало да бъде, и се поражда свлачище. Но не може да няма влакове, не може да не се строи. Това не значи, че трябва така да направим откоса, че това се свлече. Просто нашата наука е за това, как да бъде проектиран този откос, че да не се свлече.
Това зависи, е не да не се строя, зависи начина по който е правен откос. Има твърде много математика в него, която не всички обичат. Mm-hmm. Добре, въпросите на зрителите. Получихме много въпроси по тази тема. Петър Ангов. Какво точно се подразбира под човешка намеса? Отводняване на склоновете заради ВИК аварии, подкопаване при строителство на пътища, претоварване на склонове или друго? И трите фактора са много често срещани, характерни за пораждане на свлачища от, както ние го наричаме, антропогенна дейност. Тоест човешка дейност. Виктор Пасков, професор Колев, кажете ни, България по-скоро опасна зона ли е, що се отнася до свлачища или не? По-скоро да, в смисъл като предпоставки, защото нашия релеф е предимно планински и хълмист. А има едно правило, че свлачищата, значи свлачище е това, което е в глина, нали, не срутища в скали, се поражда най-често в склонове, чието наклон е някъде около 13, 14, 15 градуса спрямо хоризонта. И такива са именно склоновете, да речем, на Предбалкана, на така меките гънки на Родопите, тук край Дупница, Перник и така, където са най-много свлачищата. Там възникват, това са предпоставките да възникне свлачище, само предпоставка. Иначе вече конкретната причина и повод са и допълнителните фактори, за които току-що говорихме. Ние се свързахме с един експерт, ваш колега, впрочем, геолог е той, професор Вейво. Той е от Китай, но живее в Виена, където е директор на Института за строителство и природни бедствия към Университета за природни ресурси и геодезия. В следващото видео той ще коментира как специалистите на Запад се справят с надвисналата опасност. Професор Ву, моля споделете, каква е практиката при укрепване на свлачища в Австрия? Австрия е сред държавите, които са много добре организирани. Вследствие на управлението на бедствията е създадена Федерална дирекция за свлачища, проливни дъждове, лавини, ерозия и горско стопанство по чапката на Министерството на околната среда. Тази дирекция има множество клонове в цялата страна. Това е централизирана структура и следи с повишено внимание за свлачища и проливни дъждове. Тези дирекции имат план за реагиране при спешни ситуации. И още, този департамент има база данни, в който се съхранява информация къде се намират потенциалните опасности, свързани с свлачища и наводнения. Дирекцията разчита изключително много на метеорологичната прогноза. Представете си, че предстои проливен дъжд. И така те могат да предупредят населението за потенциално бедствие. В някои случаи може да се наложи евакуация на населението преди да настъпи опасността. Това е много добре организирано тук. Има и Федерален научен институт за проучвания, където обучават хората как да се справят с такива събития. Целта е да има общност, която да е подготвена да реагира при бедствия. Но смятам, че каквото и да се направи, този тип ситуации са резултат на природата. И особено сега, когато сме изправени пред климатични промени, това е основание такива бедствия да се случват все по-често и с по-голям интензитет. Ето, професорово е на противно мнение на това, което вие твърдите. Той казва, че свлачищата са въпрос на природни щения. Сега ние с професорово отлично се познаваме. И според мен контекстът е малко по-различен. Службата, за която става въпрос, води регистър не на природните форми в Австрия, а на уни опасни места, където са или проявени вече свлачища и все още неукрепени, но планувани за укрепване, още не им дошло реда, така или иначе, или пък такива, които са оценен риска като много висок, опасен и могат да се проявят и там също трябва да се вземат превантивни мерки, нали? Планува се всичко това. И именно там, на тия места, когато вече се появи дъжд, сняг и така нататък, те предупреждават, защото знаят, че това са опасните точки. И примерно, ако вземе... Той каза, че има Федерален научен институт за предотвратяване на бедствия. Ами има. Има, да. Може и у нас да има. Имаме зрител на телефона. Слушам ви, добър вечер. Здравейте. В нашия район имаме такива неподдържани скални маси. Можем ли да направим ние нещо, хората от селото, докато чакаме да дойдат специалисти, някой да дойде, нещо да се направи, за да ни предпазят? Дайте някакъв съвет. Благодаря ви, кое е село?
В кой район е това? Планинско ли е селцето? Планинско е, да, да. Добре. Около Габрово. Благодаря ви. Да. Значи, поначало може, да. Ще отидем, ще видим какъв е случая, ще дадем предписание, но в никой случай тук не става въпрос за гражданите да дойдат и там да почнат те скирки да обрушват скалите. Това е опасно, това е недопустимо. Хората от селото нищо не значи, трябва да правят, така ли? Хората от селото трябва да правят в цивилизования свят, да пишат до кметството, до институциите, до медиите и така нататък. В крайна сметка, ако няма ефект, да не минават оттам, но да отидат да обрушват скалите на собствена, така, това е опасно за всички и в никакъв случай не бива. Но иначе, на драго сърце, нали, можем да прегледаме случая, да отидем и да изследвате. Да. Гергана Томова, до едно пернишко село, дърветата над един гол скат всеки момент ще паднат. А от общината казват, че ако тръгнели, ще ли да вземат мерки. Колко бързо се свлича земна маса? Кой носи отговорност за промяната в ландшафта, така че да е безопасен за хората? За промяната в ландшафта главният архитект на общината. Mm-hmm. Той е отговорен. Второ, наклонените дървета. Това е класическия пример, учебникарския пример, така наречената пияна гора, т.е. най-добрият показател, индикатор, че там има вече проявено слаж. То се свлича в момента. Хората питат какво правят. Те ги виждат тези наклонени дървета? Значи незабавно трябва да почне да се укрепва. Или ако не се укрепва, там да се евакуира, ако има къща отдолу. Това е. Цветомир Йорданов, каква част от свлачищата у нас са заради незаконна сеч? В дирекцията по горите вероятно имат подобна статистика. Впрочем, там априори, откакто съществуват, се занимават с защитата на горските терени. Незаконна сеч безспорно, че не бива да има. Обаче един изсечен от гората склон не значи веднага свлачиш. Там по-скоро има опасност от ерозия, с която те систематично взимат мерки в дирекцията по горите да се борят с нея. Ерозията е първата стъпка, първа фаза, която след време би могла да прерасне в слаче. Ерозията е такова повърхностно явление, отмиване, нали, на почвата, докато слаче са дълбоки. Слънце, дъжд, сняг, дъжд и така. В началото на седмицата получихме видео въпрос от Смолян дойде. Той Калина Калчева пита. Живея в планински район. При нас в Родопит има доста слачета. В тази връзка ми е интересно да разбера доколко човешката дейност влияе на тези свлачищни процеси. Всички говорим за това как промишлеността влияе на чистотата на въздуха, как замърсяването с битови отпадъци отива главно в водите и световния океан. Само че доколко управлението на отпадъците и безразборното изхвърляне влияе върху свлачищата, защото в планинските райони тези свлачища много често са опасни за хората. И по какъв начин бихме могли да повлияем на тези процеси? Дали да спрем да изхвърляме определени видове отпадъци или има някакъв друг начин, по който свлачищата да бъдат спрени? Накратко. Изхвърлянето на отпадъци изобщо не влияе върху образуването на свлачища. Няма нищо общо. Друга въпроса за пораждането. 2006-2007, там някъде, правихме специална конференция в Смолян за свлачище и техното укрепване в Смолян на базата на добрите практики и така. Така че добре го познаваме. Но аз имам 35 години вече стаж. Съм укрепил твърде много свлачища с колеги, разбира се. В това число и в Родопите. И знаете ли каква беше най-често срещаната причина? Не буклуци, не дъжд и така. Това, че службите по поддържането на различните категории пътища бяха занемарили за дълъг период от време, като вземете от 90-та година, да речем до 2000-та поне, елементарното почистване на канавките и водостоците от тлаката там, която се събира. Въобще не ги гледат. Всичко е обрасло, тя вода се събира, няма къде да се оттече и тая вода генерираше свлачища по пътища. Много елементарни дейности, много прости, които не са се извършвали. Дори не толкова скъпи. Колко е? Да, нищо не изисква. Просто е така. Работа изисква. Да, Христозов. Залесяването като превантивна мярка в борбата срещу активизиране на свлачища, с какви дървесни видове е по-добре да се осъществява? Сиглолистни или широколистни?
накратко бе да съм лесовът. Широколисти имат малко по-дълбока коренова система и все пак така по-добре действат, за разлика от иглолистите. Добре. Въпреки това, всеко дърво, най-много до 1 метър да му се развие кореновата система. Слачната повърхна е на 5 на 10 метра дълбочина. Дърветата може да правят пазят от ерозия и оттам индиректно от свлачища. Но директно с корените да укрепваме свлачища, не е това пътя. Имаме обаждане по телефона. Слушам ви. Добър вечер. Да, слушам ви. Чувате? Защо затворихте? Толкова се радвах да ви чуя, но пък имам още толкова много въпроси, които сега ще задам на нашия гост. Величко Христов, каква е причината за активиране на свлачищата край панорамния път Златни пясъци Кранево? И какво трябва да се направи, за да прекъсне свлачищата дейност в район? Същото е като всичките свлачища от Варна до Каварна. Там има една древна от свлачищна повърхна, дълбока 70 метра и повече. Тя вървяла, спряла, пак върви и така нататък. Обаче, сега генераторите са два. Едното е морската абразия, изяждането на брега, което е естествен природен процес, неблагоприятен, така или иначе. И второто е застрояването на тия райони. Ами да, защото докато те бяха само лузя, нямаше свлачища. Когато те станаха вили, хотели и постоянни жилища, и в тях, вижте, вкарва се водопровод. Тоест, привнася се огромно водно количество там, което изтича в попивните ями, което е не характерно, то е неприсъщо на този склон. Утежняваме го с много вода. И тая вода става генератор за свлачището, отделно и застрояване. За ново свлачище. Имаме зрител на телефона, обаче не може. Свършени времето, останаха и много незададени въпроси. Ще имам повод да ви поканя отново студиото. Благодаря ви много, че ни гостувахте. Ние продължаваме по реда на предаването. Уважаеми зрители, ето как. Парламентарни избори 2021. Какви ще бъдат новите предавания и диспути в програмата на БНТ? Отговарят Добрина Чешмеджиева и Даниел Чипев. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02 814 21 11. Ето ни в времето на рубриката «Въпроси към хората, които задават въпроси». В студиото са две познати лица от новините и актуалните предавания на БНТ – Добрина Чешмеджиева и Даниел Чипев. Здравейте, колеги! Не на празно сте, точно вие тук на прага на предизборната кампания, която започва. Сигурно ври и кипи от работа в Нюзрума сега. Готови ли сте? Цял месец ври и кипи. Вече. Да. Вече имаме много въпроси към вас, нашите зрители. Притеснявам се да не би да остане някой незададен. Ще ми позволите да започна с зрителски въпроси. Преди това обаче да ми кажете набързо за промените в програмата на БНТ, именно заради тези важни парламентарни избори, които предстоят, Добрина. Ами, промени, не бих казала, че с нещо ще разочароваме зрителите или те ще искат да видят продукт и предаване, което харесват и следят, а няма да могат, с изключително малки изключения от това, което казвам в момента. Просто предаванията, които те обичат и харесват, голяма част от тях ще имат и предизборни интервюта, предизборни теми. В сутрешния блог, в предаването денят започва с Георги Любенов, в предаването ни ежедневното коментарно предаване още от деня, в панорама и в референдум. Освен това, отваряме една възможност в 16 часа. Можем да кажем, че БНТ вече има един разработен часови пояс, който започва доста по-рано от прайм-тайма, с който сме свикнали. Ще даваме възможност на представители на всички политически формации да участват в диспути всеки делничен ден от понеделник до петък. Знаеш, че обикновено това се е правило само в някои дни от седмицата. Сега са много повече и се надяваме, че всичко това ще бъде полезно за нашите зрители, защото това е нашата задача. Да осигурим възможност в тази сложна пандемична обстановка, да покажем възможно най-много кандидати, техните формации, техните идеи, а хората да гледат и да избират. И да се информират. Също така в сайта на БНТ ще имат възможност да се информират нашите зрители, както и след новините в 8. Точно така. В общи линии има две специални издания по БНТ 1 и едно по БНТ 2. Диспутите, за които Доби спомена,
Те са всеки ден, което правим за първи път в 16 часа. Дава възможност и огромна територия на най-малките да се срещнат с най-големите. Нещо, което не може да се види по другите телевизии. Тоест всяка една политическа сила, регистрирана за изборите, ще участва, стига да пожелае в този дебат, като има определени условия, които са записани в споразумението. И второто специално издание, което имаме, това е Гласовете на България, един формат, който сме правили и друг път по време на предизборна кампания. Той съчетава информацията, новините, това, което се случва актуално, както и полезна информация, защото сега е много важно как ще гласуваме по време на пандемия, как ще гласуваме с машини, съчетава с предизборната кампания на различни политически сили. Той е всяка вечер, 20:30 след централните новини и диспути ще има по БНТ 2, които ще се правят от центровете. За сайта, понеже ме попита, да. Смятам, че правим нещо, което досега не сме правили в БНТ. Изключително интересен сайт, това е най-интерактивният ни уеб продукт до този момент, най-интерактивният ни сайт, който позволява огромна база данни и информация да бъде филтрирана от потребителя чрез една интерактивна карта. Това, което те ще могат да видят също така, е целият списък с кандидат-депутатите от всяка една политическа сила, от всеки един многомандатен избирателен район. Тук искам да отбележа специално съдействието и партньорството на Централната избирателна комисия, защото тези данни всъщност се подават и актуализират от Централната избирателна комисия. Все още се актуализират, защото може би зрителите знаят или не знаят, но на втори приключи срока за регистрация на листи, така че все още има някои малки корекции, но в течение на няколко дни това ще бъде изцяло попълнена тази база данни. Опитваме се да намерят нашите зрители, по-скоро потребители в случая, изключително много допълнителна информация. Пак казвам, освен базата данни с кандидат-депутатите, ние ще имаме чисто журналистически материали, в които ще се опитаме да обясним битките по райони, ще се опитаме да обясним и някои полезни срокове, полезни изисквания при гласуване и така нататък. Тоест, изключително много информация, различна от тази, която е в ефира. Чудесно, чудесно. И БНТ и без това е първа по обществено доверие, особено когато става въпрос за изборите. Имаме зрител на телефона, слушам ви. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Убедена съм, че ви очаква един месец, изключително натоварен месец. Бих искала да знам какво е по-различното от другите телевизии, което БНТ ще предложи. Благодаря ви. Доби? Мисля, че това, което е по-различно, надявам се, че отговарям на нашата зрителка и благодаря за това, че тя се вълнува от различното при нас. Различното, което БНТ ще предложи, е това, в което БНТ винаги се е чувствала силна и със самочувствие. А това е организирането на дебати, на дискусионни формати в предавания като Панорама и в Референдум. И нашите журналисти, всички от Христина в сутрешния блок през Поли и Надя Облетенова, Поли Златарева, Георги Любенов, всички те, които ще се включат и в диспутите, там зрителите ще могат да видят и водещи на новините в по-различна светлина, като водещи на такива формати. Аз наистина смятам, че пожелавам успех на всички медии, защото е много трудно да се прави кампания. Но смятам, че ние категорично трябва да имаме самочувствието, че имаме изключително подготвени публицисти и журналисти в БНТ. Така че това е различното. Това, което аз смятам за абсолютно различно, предлага Панорама всеки петък на своите зрители и Референдум, който смея да кажа, че е единственото предаване, което не чака да дойде предизборна кампания, за да прави дискусии и дебати. Така че ние сме различни, оставайки верни на стила си. Всъщност, да. Благодаря за този отговор. Започвам с зрителските въпроси, които дойдоха на нашия мейл Питай БНТ и на нашата фейсбук страница. Николай Гълъбов. Тази година се очаква предизборните агитации да бъдат основно в телевизиите. БНТ, как ще участва в този процес? Отговорихме вече на този въпрос. Таню от Свищов. Гледах, че Шмеджиева, когато водеше дебата между кандидат-президентите на предишните избори, тази година ще прави ли пак такива дебати?
Може би този зрител има предвид последния дебат, който беше преди балотажа на президентските избори. Сега не се очертават на парламентарни избори такива лидерски дебати. Тук е и малко по-сложно, защото все пак много по-трудно е да направим критерия. Но БНТ е телевизията, в която са се състояли такива големи дебати, като този, за който си спомня той, като един голям дебат, който правихме пак в референдум 2009 година. Така че надявам се всичко, което ще имат възможност да видят хората, те да го почувстват като своето предаване и предаване, което искат те да гледат, за да научат нещо повече. Борис Ганчев от Бургас. Всички партии ли ще каните на диспути или вие, като много други телевизии, ще каните само тези, които се очаква да влязат в парламента? Даниеле? Отговорът е всички. Ние го обяснихме и преди малко. Това е различното в БНТ. Така отговаряме на няколко въпроса. Първо, не само защото законът ни задължава, защото БНТ, държа да отбележа, е под специална регулация по време на предизборната кампания като обществена медия, но и защото винаги е било в стила на БНТ да даде равни възможности на всички политически сили, регистрирани в ЦИК за изборите. Да, всички. В 16 часа е тази възможност. Между другото, има изключително много възможности и комбинации, които могат да се направят и политическите сили са запознати с тях. Тук вече е друг въпрос, дали те биха се възползвали, дали биха участвали, така нататък. Ние сме дали възможност обаче на всички. Да, включително и с жребия, което е много интересно, защото жребия все пак подрежда по един неочакван начин присъстващите в едно студио и да видим кой от тях ще откликне. Има интересни комбинации. Ще бъде, а вие ги знаете вече. Ами той жребия беше изтеглен на втори, така че той е почти ясно. Въпросът е кой ще потвърди, кой няма да потвърди. Ще бъде интересно. Ние получихме видео въпрос от село Пепелина. Задава го Нелия Златанова. Нека да чуем. Здравейте. Разбрах, че на сайта на БНТ ще има повече информация за всички кандидати за тези избори. Ще има ли обаче повече информация относно проектите и кампаниите, в които те са участвали през годините, за да можем да се запознаем с тях и да вземем по-информирано решение? Да, опитваме се да направим обобщени материали за всеки многомандатен район, къде са най-големите интересни битки и кои от кандидатите са интересни и с какво са известни. Може би няма да е изцяло изчерпателно, защото тук става въпрос за огромен брой. Това са 31 политически сили, 20 и няколко многомандатни район. Смисъл, това е огромен брой хора, които се кандидатират. Мисля обаче, че най-интересните ще можем да разкажем. И стига партиите да публикуват свои програми, те също ще могат да бъдат открити на този сайт. Имаме зрител на телефона. Добър вечер. Здравейте. Надявам се, че ни чувате. Ние сме в очакване на вашия въпрос. Здравейте. Ало? Здравейте, госпожо. Добър вечер. Добър вечер. Чувате ли ме? Чуваме ви прекрасно. Задавайте своя въпрос. Ало, чувате ли ме? Разбира се, чуваме ви. Вижте, какво ще направи БНТ за ограмотяването на по-възрастните пенсионери? За машинното гласуване? Защото знаете, че ние не сме много написат новите технологии. Сега ще ви отговорят нашите колеги на този въпрос, въпреки че аз съм сигурна, че сте достатъчно интелигентни и умни хора да се справите. Трябва ви съвсем малко обяснение, предполагам. Точно така, след централна емисия в Гласовете на България ще се опитваме често да обясняваме как се гласува с машини, включително и какви предпазни мерки трябва да бъдат взети с оглед на COVID-19. Чудесно. Марияна Велкова, искам да поздравя госпожа Чешмеджиева за последния брой на референдум. Аз мисля точно като социолозите, много ни е нестабилен политически елит. Те стигнаха да канят шоумени и лекари. Това беше по-скоро мнение. Петър Димов, за толкова години в телевизията, има ли още какво да ви изненада по време на изборите, господин Чипев? Винаги има какво да ми изненада. Затова е интерес на нашата професия. Какво ли не сме виждали, но смятам, че можем още неща да видим. Добре, Иван Иванов от Трявна. Колко човека работят в новините и колко от тях ще правят изборите? Сигурно денонощно ще сте в телевизията, Добрина.
Колко човека работят в новините, ще дам възможност и на Даниел да каже, понеже ние тримата тук и нашите колеги, които са сега в твоето предаване, знаят, че има една такава мантра, че в БНТ работят толкова много хора навсякъде. Аз искам да кажа, че в предаванията актуалната публицистика на БНТ няма, говоря за журналистически екип, който да надвишава 3-4 човека, така че не ми се иска едни и същи клишета да се повтарят, а пък те колко са хората, то се вижда, защото нашите зрители гледат БНТ и виждат лицата на репортерите. Да, вижте какво казва една наша зрителка, Златка Ангелова. Напоследък гледаме само новините на БНТ. Умерени са и не са като лешояди върху нещастието на хората от черните хроники. Христина Павлова, днес започва предизборната агитация. Всички казват, че тази година ще има много провокатори. БНТ, как ще се справя с това при положение, че половината и предавания са наживо? Даниеле? Доби? Добре, ще кажете. Аз искам да кажа, защото ми се ще да кажа нещо във връзка с въпроса, който ни зададе жената преди малко по телефона, за това, че се притеснява как ще се гласува с машини. БНТ е решена съвсем принципно и добронамерено да покаже на зрителите всичко, което те трябва да видят и да знаят, за да се чувстват подготвени да направят своя избор. Дали става въпрос за машини или за конкретни партии или техни кандидати. Всъщност ние правим всичко това, защото искаме нашите зрители да се чувстват абсолютно убедени, че трябва да гласуват на 4 април и ние да им дадем максимално, най-много, всичко и цялата информация за тези избори. Ние сме напълно добронамерени. Държа да кажа, че никога не сме създавали цирк от каквото и да било, което се случва в студията на БНТ. Никога не сме спекулирали с тези неща. Вярваме, че са абсолютно добронамерени и нашите партньори в случая подписали споразумението с БНТ. Така че правилата са ясни, те са за всички. Всички сме приели, че ще ги спазваме. Ние ги каним, защото нашите зрители трябва да ги видят. А не защото ние искаме да правим някакви шоу-програми. Точно така. Знаете колко бързо свършва телевизионното време. Бих искала да ви разпитвам още, но толкова за сега. Надявам се, че ще имам повод само за видеото. Само може да кажа изречение. Веднага след като свърши твоето предаване, започва един документален филм, посветен на Република Северна Македония. Много интересен. И препоръчвам на зрителите да не превключват канала веднага след като ни видят, защото ние бяхме много интересни. Просто да вият филмът е по-интересен от нас, със сигурност. Много. Аз си казах, днес гледах авторекламата и си казах, непременно ще тичам към къщи, за да го видя, защото... Може да виждате после, защото тя да успееш да се прибереш, но филмът наистина е много интересен. Филма си заслужава да се види, както и много други филми по БНТ. Разбира се, благодаря ви за това гостуване. При нас остана още малко време, за да обявя новата анкета, на която може да гласувате. Ето, стана дума вече за това, кой филм искате да гледате. В българската киновечер, който по изключение заради изборите този път ще бъде излъчен на 11 април. Ето, вижте сега. Вижте, господин Никой, Вампирите лъса ми, 18% сиво, от нищо нещо. Може да гласувате на нашия сайт bnt.bg. Да, това е вашата телевизия. Ако питай БНТ е вашето предаване, ще сме щастливи да ни го кажете. Имейлът ни е питай@bnt.bg, страницата ни във Facebook, питай БНТ, аз съм Мира Добрева и ви казвам, че това е единственото предаване, в което въпросите задавате вие. Довиждане!